кмет на община Гоце Делчев. Почувствахте ли вече тази длъжност и какво е така вашето впечатление? Ами наистина много е трудно, защото има много отговорности, а същевременно е и много приятно. На мен лично ми е много приятно, защото аз съм свикнала да съм да поемам отговорност и наистина мисля, че някой ден може да стане един добър кмет от мен. Видях, че с титуляра кмет господин Москов коментирахте проблеми на общината. Какво научихте и какво беше за вас нещо новото, което не сте предполагали, че може да съществува като проблеми и начин на управление на една такава община? Ами, най-вече не съм... Аз лично не съм предполагала, че предприятията и фирмите в Гоце Делчев наистина имат нужда от толкова много инженери. И наистина, че това е... че има такава липса на такива кадри. И също ние обсъждахме проектите в общината. И всъщност ние в НПГ получаваме не само теоретично, а и практическо обучение. И наистина мисля, че сме подготвени за такива, за такива постове. Наистина по-точно кмет, но ли, трябва да имаме... Да, за ръководни длъжности наистина сме подготвени. Господин Москов, виждате ли в тези млади хора ръководни качества вече и на ниво общински ръководител? Вижте, ние от вече мисля, че 5 години, откакто проекта на НПГ Димитър Талев се изпълнява, поискам да поздравя училището и ръководството на училище, че не спира с този важен проект, тъй като е важно за всички нас връзката между младите хора и ръководството на общината. И в същото време да има възможност младите хора да добият представа за това какво става в тази сграда, наричана община, какви дейности се извършват, какви отговорности се поемат. Хубавото е това, че Любка Касова, ние сме тук от един час заедно, нали, в управлението на общината, може да поема отговорности и така разумно да преценява различни ситуации. Така че смятам, че трябва да продължим в тази посока, за да има възможност младите хора в един момент да имат и подготовка и желание да работят в сградата на общината и като кметове, и като заместници, и разбира се на различни други отговорни позиции, които предоставя организацията община. Хубаво е да има така ориентация към проблемите, ориентация към същността на работата, тук е най-вече отговорно отношение към проблемите, които поставят хората. Казахте отговорно отношение. Според вас вече младите хора, които са минали толкова в разстояние на няколко години на вашето място, проявяват и такива качества и разбирания за решаване на обществени проблеми, на големи обществени проблеми? Ами, по-голямата част от тези хора са в различни инициативи в общината и в училището и след това, и то в обществен план. Разбира се, една част в момента са в висши учебни заведения, придобиват определени специалности, но са отворени към проблемите на града. И така ще открия нещо, което съм забелязал, че голяма част от учениците, които излизат от средните училища на територията на общината и се в града, които остават в града или са извън града, винаги са така отворени към проблемите на града и на селата, и надяваме се това нещо да продължи, за да може проблемите, които касаят общината, да имат освен персонал, да имат и публично решение, да има взаимно виждане на решението на проблемите и взаимодействие в решаването им. Това е много важен, според мен, проблем, така опита, който ми дава работа в общината.